Ако се занимаваш с ръчна изработка или искаш да го правиш, имаш някакъв друг вид малък бизнес или просто искаш да качваш съдържание в социалните мрежи, но единственото, което срещаш там е хейт и негативизъм, остани и гледай до край. Това видео е специално за теб. Аз съм Василена и съм творец на пълен работен ден повече от 5 години. Някои от вас може да ме знаят като момичето с брошките или просто магически хаос, но вероятно за повечето тук ще съм абсолютно непозната. Моите изделия ги продавам изцяло онлайн, като качвам във всяка една социална мрежа. Първоначално започнах във Facebook, от 2 години насам пък активно развивам моя Instagram, а отскоро качвам в TikTok и тук в YouTube. И нещото, което винаги е било задължителна част от този процес, знаете ли кое е? Мнението на хората. Започвам с една кратка история. Преди около година направих една плодово-зеленчукова колекция брошки, която включваше всякакви брошки. Череши, ягоди, лимони, сливи, папая, дори репички. И аз лично много си харесвах цялата колекция. Брошките станаха много добри. Още от първия път. Качих ги на няколко пъти в социалните мрежи, на постове, но никакъв интерес. Да не говорим пък за поръчки. Нямаше никакви поръчки. В един момент реших, че ще кача едно видео в Instagram, Reels видео, в което ги показвам и заглавието беше топ 5 брошки, които не се харесаха толкова, колкото очаквах. Ще ви оставя някъде тук на екрана видеото да го видите. И да ви кажа, че това е първото ми супер гледано видео. Имах нови 300 последователи от него, супер много коментари, но какви коментари имах? Много ето такива коментари. Оставят тук някъде на екрана да ги прочетете. Но разбира се, положителните бяха много повече от негативните. И тук идва всъщност най-интересното. След това видео, аз до края на вечерта бях продала цялата колекция брошки, които тогава бяха около 15 броя, може би. А днес, месеци по-късно, в смисъл минали са около 8-9 месеца, но това са абсолютно най-търсените и най-харесваните ми модели брошки до ден днешен. Ако се чудите какво правя, докато ви говоря, започвам нова версия на същата колекция, която този път ще включва 30 брошки. Разбира се, няма да са 30 различни модела, ще има по няколко броя от модел. И докато си чертая основите, мисля да ви разкажа още малко от моя опит и какво е да имаш творчески бизнес. А какво ме накара това видео, което ви показах по-рано, да осъзная, е всъщност, че не е това, че продуктът ми не е достатъчно добър, а че не е намерил правилната аудитория. Смятам, че социалните мрежи могат много лесно да те излъжат, че нещо не стават, ако то не получи желаното от теб внимание, като поръчки, харесвания, споделяния, коментирания и така нататък. Но истината, в която вярвам аз, е, че просто не си намерил твоята правилна аудитория. Имала съм, разбира се, и коментари насочени към мен, към външния ми вид, че не съм достатъчно представителна за това, което изработвам, че трябва да си гримирам, че косата ми е рошава, че съм по домашни дрехи в видеята ми и така нататък. И това ме накара да осъзная всъщност, че когато хората нямат какво да кажат за изработките ти, за работата ти, те започват да коментират теб. Сега ще ви дам още един пример за това, че мнението в интернет на хората не е реалността. Една жена, която всъщност може да ми е майка или баба, наскоро ми беше коментирала няколко видеа подред. Това идва от жена към жена и е изключително грозно. Ми беше коментирала няколко видеа в Facebook, нещо от рода на кой ги носи тия грозоти, кой въобще го носи това. Под едно видео, в което показвам една голяма поръчка на моя клиентка и питам каква сума бихте дали за тази поръчка. Тя ми отговаря отдолу 0 евро. Нищо не бих платила. И това е толкова комично, тъй като специално това видео аз си спомням, че ми докара няколко продажби на същите брошки, които показвам в него. Ето ви един пример, че ако един човек мисли, че вашите продукти не струват, не би платил и една стотинка и така нататък за тях, не означава, че реално е така и че някой друг не би го направил. И ако трябва да обобщя, смятам, че хейт коментарите всъщност рядко са за това, което правиш, изработваш и така нататък. Те просто са отражение на човека от среща.
И за да съм напълно честна и откровена с вас за това как се справям аз с всичкия този хейт, защото повярвайте, това, което ви споделих тук е абсолютно нищо. Получавам много повече гадни тъпи коментари, които просто игнорирам. И това е. Това е първия ми съвет, или по-скоро това е първото ми нещо, което правя. Игнорирам коментарите тотално. В един момент просто реших, че психичното здраве ми е много по-важно от това да отговоря на някой коментар. Също така ограничих коментарите във Facebook, защото лично аз съм получавала най-много хейт коментари там. И не всеки може да ми коментира, само хора, които ме следват от известно време. Ако нещо наистина е обидно, директно блокирам и въобще не си правя труда. Докладвам също така. Смятам всъщност, че това не е слабост. Не го приемайте като слабост. Това просто е поставяне на една граница. Преди се чувствах наистина длъжна да отговарям на всеки, но към този момент знам, че не всеки заслужава достъп до енергията ми и до времето ми. Не се опитвай да убедиш хейтера. Това е абсолютно загубена кауза. Ако някой ти пише обиден коментар, без аргумент, без нищо, без да се обоснове, не мисля, че има как да спечелиш спор срещу него и да го убедиш в каквото и да било, защото очевидно на този човек нещо му липсва. Дали ще му липсва нещо в живота, дали ще му липсва някакъв вид интелигентност, дали ще му липсва каквото и да е друго, няма начин да спечелиш срещу него. Друго нещо много полезно според мен е: фокусирайте се върху хората, които ви подкрепят, а не върху тези, които не ви разбират. Тъй като хейтът не е просто от някакви непознати хора в интернет. Той може да идва и от най-близките ви, от роднините ви, от най-добрия ви приятел, защото просто не разбира това, което правите и искате да постигнете в живота. Нещо, което се надявам да сте разбрали още от първия ми пример в началото на видеото, е да дадете време на изработките ви, на нещата ви. Понякога им трябва контекст, понякога им трябва видео, да разкажете някаква история. Не се отказвайте веднага, представете ги по няколко различни начина, чрез постове, чрез видеа, разкажете историята им. Нещо, което смятам за изключително важно, е да не променяте стила си, за да се харесате на някой. Може би най-ценният урок, който научих по време на моя творчески път, е, че аз не съм моят бизнес и моят бизнес това не съм аз. Това, че някой не харесва изработките ми, не означава, че няма да хареса мен като човек, както и обратно. Това, че примерно харесва мен, не означава, че е длъжен и задължително ще хареса и това, което правя. Често срещам и изказването: щом качваш в социалните мрежи, трябва да си готов всеки да си изразява мнението, всеки си има мнение, аз мога да си пиша каквото искам. Ама разбира се, че всеки има мнение, но аз решавам дали искам мнението му в моето пространство. А през повечето време аз не искам. Ако и ти качваш в социалните мрежи и си се сблъскал с нещо подобно, запомни: прави това, което обичаш да правиш, намирай хората, които го разбират, и остави всички останали да си мислят каквото искат. Защото в крайна сметка тяхното мнение не плаща сметките ти. Благодаря на всички, които изгледахте това видео до край. Надявам се то да ви е било интересно и най-вече то да ви е било полезно. Ще се радвам, ако харесате видеото и се абонирате за канала. Също така ще ми е много интересно да обсъдим в коментарите дали във вашето ежедневие срещате подобен тип хейт коментари, негативизъм, може да е наживо, може да е в социалните мрежи. Ще ми е интересно да го обсъдим и ако мога, разбира се, по някакъв начин да ви помогна да го превъзмогнете. Надявам се да се видим отново съвсем скоро в следващото видео, така че до скоро!